Седя си тук и си мисля, кога сме знаели какво ще се случи после? Кога сме били сигурни, че всичко ще бъде наред? Кога е имало лесно изобщо? Ами никога. Това обаче не ни е спирало да мечтаем. Ето ме, мечтая да оставим лошото назад, а доброто да си взимаме напред, да го предаваме от човек на човек, от един край на планината, през кварталите на градовете, през села, през поля, да чак до морето. Абе да даваме най-доброто от себе си на бъдещето и да си взимаме само доброто от миналото. Zagorka Retro. Вземи доброто от миналото.